Давидов псалом. Милост и правосъдие ще възпея, на Теб, Господи, ще пея хваление, ще внимавам по пътя на непоручността. Кога ще дойдеш при мен? Ще ходя с незлобиво сърце сред дома си. Няма да положа пред очите си нещо подло. Мразя делата на предателите, те няма да се прилепят към мен. Развратено сърце ще бъде отхвърлено от мен. Нищо нечестиво няма да познавам. Който клевети с кришно съседа си, него ще погубя. Който има горделиво око и надигнато сърце, него няма да търпя. Очите ми ще бъдат над верните на земята, за да живеят с мен. Който ходи непорочен в пътя, той ще ми бъде служител. Който постъпва коварно, няма да живее вътре в дома ми. Който говори лъжа, няма да се утвърди пред очите ми. Всяка сутрин ще погубвам всички нечестиви на земята, за да изтребя от града Господен всички, които вършат беззаконие. Молитва на скърбящия, когато тъжи и излива жалбата си пред Господа. Господи, послушай молитвата ми и викът ми нека стигне до Теб. Не скривай лицето си от мен, в деня на утеснението ми наведи ухото си към мен. В деня, когато те призова, послушай ме незабавно, защото дните ми изчезват като дим и костите ми изгарят като в пещ. Поразено е сърцето ми и изсъхнало като трева, защото забравям да ям хляба си. Поради гласа на охкането ми, костите ми се прилепват за кожата ми. Приличам на пеликан в пустиня, станал съм като бухал в развалини. Лишен от сън, станал съм като връбче, осамотено на покрива на къщата. Всеки ден ме укоряват неприятелите ми, онези, които се ожесточават против мен, проклинат с името ми, защото ядох пепел като хляб и смесих питието си със сълзи, поради негодованието ти и гнева ти, защото като си ме вдигнал, си ме отхвърлил. Дните ми са като удължена сянка в късен следобяд, и аз изсъхвам като трева. Но ти, Господи, довека седиш цар, и споменът ти от род в род. Ти ще станеш и ще се смилиш над Сион, защото е време да му покажеш милост. Да, определеното време дойде, защото слугите ти купнеят за камъните му и милеят за пръста му. И така, народите ще се боят от името Господне и всички земни царе от славата ти, защото Господ е съградил Сион, той се е явил в славата си, той е погледнал благосклонно към молитвата на лишените и не е презрял молбата им. Това ще се напише за бъдещото поколение, и народ, който ще бъде създаден, ще хвали Господа, защото той надникна от своята свята висота. От небето Господ погледна към земята, за да чуе въздишките на затворените, да освободи осъдените на смърт, за да възвестяват името на Господа в Сион и хвалата му в Йерусалим, когато се съберат заедно племената и царствата, за да слугуват на Господа. Той намали силата ми сред пътя, съкрати дните ми. Аз казах, да не ме грабнеш, Боже мой, в половината на дните ми. Твоите години са от родове в родове. Отдавна ти, Господи, си основал земята, и дело на твоите ръце са небесата. Те ще изчезнат, а ти ще пребъдваш. Да, те всички ще увехтеят като дреха, като облекло ще ги смениш и ще бъдат изменени. Но ти си същият, и твоите години няма да се свършат. Синовете на слугите ти ще се установят, и потомството им ще се утвърди пред теб. Давидов псалом. Благославяй, душо моя, Господа, и всичко, което е вътре в мен, нека хвали святото му име. Благославяй, душо моя, Господа, и не забравяй нито едно от всичките му благодеяния. Той е, който прощава всичките ти беззакония, изцелява всичките ти болести, който изкупва отрова живота ти, венчава те с милосърдие и благи милости, който насища с блага душата ти, така че младостта ти се подновява като на орел. Господ извършва правда и правосъдие за всички угнетявани. Направи Мойсей да познае пътищата му и израелтяните делата му. Жалостив и милостив е Господ, дълготърпелив и много милостив. Няма да изобличава винаги, нито ще държи гняв до века. Не е постъпил с нас според греховете ни, нито ни е въздал според беззаконието ни, защото колкото е високо небето от земята, толкова голяма е милостта му към онези, които се боят от него.
колкото отстои изток от запад, толкова е отдалечил от нас престъпленията ни. Както баща жали децата си, така Господ жали онези, които се боят от Него, защото Той познава нашето естество. Помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трева, като полски цвят, така цъфти, защото като преминава вятърът над него, и ето вече го няма. А милостта на Господа е от века и до века върху онези, които се боят от Него, и правдата Му върху внуците на онези, които пазят завета Му и помнят заповедите Му, за да ги изпълняват. Господ е поставил престола си на небето и Неговото царство владее над всичко. Благославяйте Господа, вие ангели Негови, мощни с сила, които изпълнявате Словото Му, като слушате гласа на Словото Му. Благославяйте Господа, всички Негови воинства, Негови служители, които изпълнявате волята Му. Благославяйте Господа, всички Негови дела, на всяко място на владението Му, благославяй душе моя Господа. Благославяй душо моя Господа. Господи Боже мой, Ти си твърде велик, с блясък и величие си облечен. Ти, който се обличаш със светлината като с дреха и простираш небето като завеса, който издигаш високите си обиталища над водите, правиш облаците си своя колесница и вървиш с крилата на вятъра, който правиш ангелите си силни като ветровете и слугите си като огнения пламък, който си положил земята на основата й, за да не се поклати за вечни времена. Покрил си я с морето като с дреха, водите застанаха над планините, от твоето смъмрене те побегнаха, от гласа на гърма ти се впуснаха в бяг, издигнаха се планините, снишаваха се долините, на мястото, което беше определил за тях. Положил си граница на водите, за да не могат да преминат, нито да се върнат пак да покрият земята. Ти си, който изпращаш извори в доловете, за да текат между планините. Напояват всички полски зверове, с тях дивите осли утоляват жаждата си. При тях небесните птици живеят и пеят между клоните. Ти си, който поиш планините от високите си обиталища, така че от плода на твоите дела се насища земята. Правиш да никне трева за добитъка и зеленчуци, необходими на човека, за да изважда храна от земята, и вино, което весели сърцето на човека, и прави да лъщи лицето му повече от дървено масло, и хляб, който укрепва сърцето на човека. Великолепните дървета се наситиха, ливанските кедри, които Господ е насадил, където птиците си свиват гнезда, и елхите са жилище на щъркела, високите планини са дом на дивите кози, канарите са прибежище на дивите зайци. Той е определил луната, за да показва времената. Слънцето знае кога да залязва, спускаш тъмнината и настава нощ, когато всичките горски зверове се разхождат. Лъвчетата реват за плячка и търсят от Бога храна. Изгрее ли слънцето, те си отиват и лягат в рововете си. Човек излиза на работата си и се труди до вечерта. Колко са разнообразни Твоите дела, Господи! С мъдрост си направил всички тях. Земята е пълна с Твоите творения. Ето голямото и просторно море, където има безброй пълзящи животни, животни малки и големи. Там плуват корабите, там е и чудовището, което си създал да играе в него. Всички тези от теб очакват да им дадеш на време храната. Каквото им даваш, те го събират. Отваряш ръката си и те се насищат с блага. Скриеш ли лицето си, те се смущават. Прибираш ли дъха им, те умират и се връщат в пръста си. Изпращаш ли духа си, те се създават и подновяваш лицето на земята. Нека трае до века славата Господня. Нека се радва в делата си Господ, който когато гледа към земята, тя трепери. Когато се допира до планините, те димят. Ще пея на Господа, докато съм жив, ще славословя моя Бог, докато съществувам. Да му бъде приятно моето размишление, аз ще се веселя в Господа. Нека се довършат грешните от земята и нечестивите да ги няма вече. Благославяй душо моя Господа. Алилуя! Славословете Господа, призовавайте името му, възвестявайте между племената делата му.
пейте му, славословете го, говорете за всичките му чудесни дела, хвалете се с неговото свято име, нека се весели сърцето на онези, които търсят Господа. Търсете Господа и неговата сила, търсете лицето му винаги, помнете чудесните дела, които е извършил, знаменията му и отсъжданията на устата му, вие потомци на слугата му Аврам, деца Яковови, негови избрани. Той е Господ нашият Бог, чийто съд е по цялата земя. Винаги помни завета си. Словото е заповядал да стои за 1000 поколения, което изговори Авраам, и клетвата, с която се закле на Исаак, която утвърди на Яков за закон, на Израел за вечен завет, като каза: «На теб ще дам хананската земя за дял на наследството ви». Когато те бяха още малко на брой, да, малко и пришълци в нея, и се скитаха от народ в народ, от едно царство в друго, той не остави никой да им навреди, дори заради тях изобличи царе, като каза: «Да не закачите помазаните ми и да не сторите зло на пророците ми». После призова глад на земята, струши всяка подпорка от хляб, изпрати пред тях човека Йосиф, който беше продаден като роб. Притиснаха краката му сокови, душата му страдаше в притискането на желязото, докато дойде време да се изпълни думата му, защото Словото Господне го изпитваше. Царят прати и го развързаха, управителят на племената и го освободиха, поставиха го господар на дома си и управител на целия си имот, за да вързва първенците му по волята си и да получава старейшините му на мъдрост. Тогава Израел дойде в Египет. Да, Яков се пресели в хамовата земя, където Господ умножи народа си много и ги направи по-силни от противниците им. Обърна сърцето им да мразят народа му, да постъпват коварно със слугите му. Прати слугата си Мойсей и Аарон, когато беше избрал, които извършиха сред тях знаменията му и чудесата му в хамовата земя. Той изпрати тъмнина и причини мрак, дано не се възпротивят на думите му, превърна водите им в кръв и изтреби рибите им, земята им започна да гъмжи от жаби, чак до вътрешните стаи на царете им. Той каза, и дойдоха рояци мухи и въшки по всичките им предели, даде им град вместо дъжд и грамотевици в земята им, порази също така лозята им и смокините им и изпочупи всичките дървета в пределите им. Каза, и дойдоха скакалци и безчислени гасеници, които изпоядоха цялата трева по земята им и изядоха плода на нивите им, порази и всички първородни в земята им, първородния на силата на всички тях, и изведе народа си със сребро и злато, и нямаше нито един между племената им, който се спъваше по пътя. Развесели се Египет, когато си излязоха, защото страх от тях го беше нападнал. Разпростря облак да ги покрива и огън да им свети нощем. Те поискаха и той им докара пътпадъци и с небесен хляб ги насити. Разцепи скалата и бликнаха води, потекоха в безводните места като река, защото си припомни своето свято обещание към слугата си Авраам. Така изведе народа си с веселие, избраните си с пеене, даде им земите на народите и те получиха плода, за който племената се бяха трудили, за да пазят неговите наредби и да изпълняват законите му. Алилуя! Сърцето на царя е в ръката на Господа като водни бръзди. Той го обръща на където иска. Всички пътища на човека са прави в неговите очи, но Господ претегля сърцата. Да върши човек правда и правосъдие е по-угодно на Господа от жертва. Надигнатото око и горделиво сърце, които за нечестивите са светилник, е грях. Мислите на трудолюбивите спомагат само да има изобилие, а на всеки припрян само оскъдност. Придобиването на съкровища с лъжлив език е преходна пара. Които ги търсят, търсят смърт. Грабителството на нечестивите ще ги отвлече, защото отказват да вършат това, което е право. Пътят на развратния човек е много крив, а делото на чистия е право. По-добре да живее някой въгъл на покрива, отколкото в широка къща със свърлива жена. Душата на нечестивия желае зло, ближният му не намира благоволение пред очите му.
Когато бъде наказан пресмивателят, простият става по-мъдър, и когато се получава мъдрият, той придобива знание. Справедливият Бог наблюдава дома на нечестивия, той съсипва нечестивите до унищожение. Който запушва ушите си за вика на сиромаха, ще викне и той, но няма да бъде послушан. Тайният подарък укротява ярост, и подаръкът в пазва укротява силен гняв. Радост е за праведния да върши правосъдие, а измъчване е за онези, които вършат беззаконие. Човек, който се отбие от пътя на разума, ще стигне в събранието на мъртвите. Който обича удоволствие, осиромашава. Който обича вино и масло, не забогатява. Нечестивият ще бъде откуп за праведния, и коварният вместо праведните. По-добре да живее някой в пуста земя, отколкото със свъдлива жена и досада. Скъпоценно съкровище и масло се намират в жилището на мъдрия, а безумният човек ги поглъща. Който следва правда и милост, намира живот, правда и чест. Мъдрият превзема с пристъп града на мощните и събаря силата, на която те уповават. Който въздържа устата си и езика си, опазва душата си от смущения. Присмивател се нарича онзи горделив и надменен човек, който действа с високоумна гордост. Желанието на ленивия го умъртвява, защото ръцете му не искат да работят. Той се лакоми цял ден, а праведният дава и не му се свиди. Жертвата на нечестивите е мерзост, колко повече, когато я принасят за нечестива цел. Лъжливият свидетел ще загине, а човек, който слуша поука, ще го търсят да говори винаги. Нечестив човек прави дръзко лицето си, а праведният оправя пътищата си. Няма мъдрост, няма разум, няма кроеж против Господа. Конят се приготвя за деня на боя, но избавлението е от Господа.